Здравейте! Как може една идея да стане успешна и да постави началото на нов бизнес? Най-общият отговор е тя да получи подкрепа в подходящото време. Отскоро у нас действат така наречените стартъпи, компании, които подпомагат започващи фирми. С една от тях ще ви срещна днес в бизнес линия Unisoft Engineering, а мой гост е Мария Ангелова, която ще представи проекта Fun Startup. Здравейте! Здравейте! Кажете ми, защо вие се насочихте към така да подпомагате компании, които тепърва ще навлизат в пазара, така наречените стартъпи? Ваше се казва Fun Startup. Защо се насочихте на там? Основната причина за това е, така да се каже, образованието в България, тъй като много добри наши специалисти в момента, в който завършат, намират поле за изява в чужбина. В чужбина кандидатстват по такива стартъпи, там създават компании или участват в такива. И ние решихме, че е време да се направи нещо, че тези млади хора, които имат потенциал да останат в България, да го развиват в България. В България има много организации, които се водят стартъп, но те са по различни програми, много компании в едно, не е частна компания. Нашия стартъп изцяло се финансира от нашата компания и е първата частна компания в България, финансираща такъв стартъп. Добре, да кажем, за този конкурс трябва тези нововъзникнали фирми да бъдат така добри, да спазят срока. Трябва първо да кажем до кога е срока и какво трябва да направят, за да участват в този конкурс. Да, така е. Срока започна преди около месец и малко и е до края на януари месец. След това ще отворим и втори етап през пролетта. Все още не сме уточнили датите, но ще бъде на 2 тура. По принцип стартъпите са разделени на няколко етапа. Първият етап е сформиране на екип за стартъп. Правят се такива срещи, в които има хора с идеите, има хора с възможностите, има и хора, които чисто технически могат да ги осъществят. Те правят екипи и кандидатстват. Ние към момента искаме да финансираме компания и млади хора, около 2 до 3 човека в екип, които вече са се събрали като екип, имат идеята и са започнали да работят по нея. Нямаме за цел тепърва да срещаме тези хора, очакваме готови идеи при нас, поне на този етап, така да кажем, го финансираме от второ ниво. Да кажем, от каква област ще бъдат идеите? Не могат да бъдат от всички области на икономиката. Вие сте се конкретизирали точно върху една. Да, и това е IT сферата. Изцяло софтуер. Софтуерни компании, софтуерни идеи, всичко свързано с IT-то. Нямаме ограничение дали ще е към бизнеса, към който е като търговия, дали ще е с някакви определени системи. Важното е да е в IT сферата. Абсолютно всичко. Има ли някаква възрастова разлика, така ограничение, което сте си поставили? Не, имаме ограничение в екипа, защото от практики през годините екип, който е между 1 до 4 човека, най-добре 2-3. За стартираща компания най-добре може да бъде организирано. Оттам нататък, естествено, след финансиране и започване на разработване на дадената идея, те вече наемат хора, които им помагат, не работят само тези 2-3 човека по самата идея, но на първи етап хората, които очакваме да ни представят своите прототипи, когато е приложимо идеята, очакваме да е малък екип. Казвате, че вече месец и нещо има тече срока до края на януари. Как ще отсеете, ако имате, да кажем, доста кандидати? Предполагам, че това ще се случи. Какво ще стане? Сега да кажете, този проект все пак още не е доработен, пък този заслужава внимание. Кой ще го направи това? След като има бланка, в която попълват описание подробно на идеята, които хора участват, какъв опит имат, какви идеи имат за доразработване, ги каним на интервю, по-точно среща, на която да ни представят тези свои идеи. И всяка идея, която има потенциал да се развие и не е копирана или не довършва друга идеята, като и такива получаваме, но нашата цел да е изцяло иновативна и нещо ново, ще получи нужното внимание, ще бъде разгледана и всичко, което има потенциал. Не сме казали, че ще финансираме само една идея. Ако се появят 2 или 3, ще финансираме 2 или 3. Затова и правим и повече турове на стартъпа.
Няколко пъти споменахме думата финансиране. Обикновено кандидатите най-много се интересуват, ако бъдат одобрени, каква финансова помощ ще получат. И за колко време, разбира се. Да. Финансовата помощ е между 70 до 120 хиляди лева за този етап, в който е да се разработи идеята или прототипа, до момента, в който трябва да излезе на пазара. След това с наши партньори от чужбина ще се опитаме да финансираме и частта, в която е самия продукт вече да излезе на пазара, като нашата идея, основната за този стартъп е компаниите да бъдат екзит, т.е. те да се развият до момент, в който да могат да бъдат препродадени на по-големи фирми, които вече да инвестират в тях и съответно да ги развият. Вие казахте няколко пъти, този продукт, който те ще представят, трябва да бъде приложим така, че пазарът веднага да го разпознае и да почне неговия път към потребителите. Младите хора, освен перспективната идея, която трябва да предложат на вас, имат ли така ясна представа как трябва да се наложи един продукт на пазара? Защото това е втория етап от един стартъп. Защото идеята е хубаво, на всеки може да му да му блесне някаква идея, но до реализацията и на пазара минава много дълго време. Да, основната ни идея е точно тази, да помогнем първо самия продукт, самата идея, защото тя може да не е точно приложение, може да е нещо друго като система или идея, да се развие до момента, в който е готова да излезе на пазара. Оттам нататък със сигурност трябва много добра маркетингова стратегия, много голямо финансиране, не само от гледна точка на реклама, но и да достигне до правилната аудитория, правилните фирми да се заинтересуват, за да могат да инвестират в тази компания. Точно там ще се намесим и с нашите партньори, където там вече не можем да определим точната сума, която ще е необходима, тъй като всяка идея е различна, но ще се опитаме да финансираме и тази стъпка, така че да може да излезе на пазара. Много идеи стигат едно развитие, тъй като нямат тази правилна стратегия за излизане на пазара и не достигат до правилната аудитория. Това е много важно. Така че хората, които идват при нас, не би трябвало да идват просто с идеята хрумни да направим примерно това приложение, да кажем подобно на Google Maps, където да видите, имаме подобни предложения, това или това. Те трябва да кажат, това приложение ще свърши работа по този начин на потребителите, те ще се интересуват от него, защото това ще им помогне в дадена сфера, да ни покажат и какви финансови ресурси смятат, че им е необходимо първо за самото развиване и до разработката на тяхната идея. Второ, и тази маркетингова стратегия. Къде смятат? Само за България ли искат да им се развие компанията, в чужбина ли? Ние сме готови да подпомогнем и в чужбина да им бъде развита идеята. Така че, ако смятат, че имат оригинална идея не за България, но за външния пазар, където е приложима, също сме готови да разгледаме. В момента тези финанси, за които споменахме, между 70 и 120 хиляди лева, са за една идея. Ако харесаме 2-3 идеи, те не се разпределят между тях. Всяка една идея ще бъде финансирана самостоятелно. Това е важно уточнение. Исках само да вметна, че когато вие казахте, че ще търсите такива идеи, които са насочени най-вече към софтуерния пазар, там конкуренцията е голяма и по някой път една идея може да не, дори да е много добра, да не може да бъде забелязана, ако няма помощ от страна на една по-голяма. Да кажете, ето това ще доведе до някакво подобрение, ако вие си го купите. Защото, както казахте вие, ако ние подобряваме вече съществуваща идея, няма да бъде забелязана. Трябва да е нещо ново, иновативно, което тепърва да привлече вниманието не само на българския пазар, но и на чуждия, естествено, на световния. Така е. По принцип стартъпите са точно разделени на тези три части. Досегашна съществуваща идея, която да бъде развита по нов начин, с нови идеи, просто да бъде по-приложима. Идея, която има в друга страна, но не и в страната, от която е стартиращата компания и да бъде приложена в тази страна. И третия вид стартъп е изцяло иновативна идея. Може би ние сме насочени главно в третия тип и участие във втория, ако това ще бъде за България. Каква е разликата? Вие, доколкото знам, Unisoft Engineering има участие в такива стартъпи в чужбина, но това е изцяло неговия български проект. Има ли някаква разлика в подпомагането на такива стартиращи компании у нас и в чужбина?
Има доста голяма разлика, но тя главно опира до държавата, тъй като в България не са все още достатъчно добре развити законите, свързани с стартъпите, и така, че всяка една компания да може лесно да финансира и да бъде защитена и стартиращата компания, и този, който инвестира в нея. Докато в другите държави, например в САЩ, това има много точна граница и дори нещо да не бъде вписано в даден договор, самия закон защитава и стартиращата компания, и финансирането им. Също така там тези стартъп компании обикновено излизат на една доста силна борса, където се търгува с техните акции, много по-бързо могат да намерят точно такива големи фирми, които да кажат: вижте, тук има идея, дайте да я развием. Фейсбук е стартъп. Никой не е поглежнал в началото. Христоматийният пример. Освен това пък Бил Гейтс е другия христоматиен пример, как от една идея може да направиш цяла империя. Аз ви пожелавам да намерите такива български млади хора, които ако не стане новия Марк Цукърбърг или новия Бил Гейтс, поне да имат успех и да продължим напред, както се казва, да останат тези млади хора да работят в България. Поздравления за тази идея. И ще ви чакам в края на януари или може би малко след това да видим малко след това да ни кажете кой е спечелил, защото действително може би е интересно да разберем тази идея, какво представлява, как младите хора у нас искат да намерят своето място под слънцето. Точно така. Ще се радвам да ви ги представим и ще се радвам повече млади хора да участват и да не се страхуват от провал, нека да опитат, защото и в България има почва за развитие на стартъпите, не само в чужбина. Благодаря ви. Това беше Мария Ангелова за нововъзникващите компании, наречени стартъп. Такъв проект представят от Unisoft Engineering, наречен Fun Startup. За всеки, който има идея, до края на януари може да пусне своите документи и да представи своята идея.